Моят разказ без дом, без проблеми. My home is my castle, my ass. Думата е крепост. До тук добре. Ама аз не съм крепостен селянин и няма сила на света, която да ме задържи там. Редуан, на те чувам. Добре. Не, че не ми е приятно да се излежавам по цял ден пред телевизора, не, че не си умирам да слушам Kanye West и да се подскачам пред огледалото, само че някак си има и по-интересни начини да се забавляваш. Най-малкото Kanye West можеш да го слушаш и в някой клуб, докато подскачаш, откраден от пияни мацки. Веднъж при поредното светване на лампите, един барман ми каза: "Аре бе, няма ли да си ходиш у вас вече?" "Не", отговорих спокойно, подръпвайки весело слечетата в чашата си. Бил съм там, не е яко. Не знам дали заради непрекъснатите местения в детството ми, когато родителите ми, инженери във военната индустрия, сменяха база след база, или заради алергията ми към скуката, но с понятието дом никога не съм бил напълно наясно. Какво точно е домът? Мястото, където спиш, мястото, където ебеш, сереш, миеш си зъбите. Надявам се, че това не се записва, защото може да влезе на едно място. Или просто мястото, където се чувстваш най-добре. Оттам е изразът като у дома си. Ами ако трябва да наричаме нещата с истинските им имена, аз винаги съм използвал квартирите си за нещо като мокър долап. Склад за всичко, от което нямам нужда от една страна, и ъгъл за разтоварване и хигиена от друга. Мястото, където съм се чувствал като у дома, са били няколко добре познати барове, клубове и пицарии в София. Перфектният вариант за моето жилище би било помещение с размери 2 на 2 метра в идеалния център, което да разхвърлям дрехите си така, че с един поглед да мога да избирам какво да си облека. Да има дюшек, на който да легна, когато се прибирам пиян като куче, мастербокс Алка-Зелцер и бутилка минерална вода до него. Всичко останало е ненужен лукс. В миналото, разбира се, когато не можеше да се гледа телевизия от телефона и в кенефа, когато ти трябваше кола, за да пренесеш компютъра си, извинете, почнах да правя лапсуси като Юксел Кадриев на късна емисия, прощавайте. Моят отначало, разбира се. В миналото, разбира се, когато не можеше да се гледа телевизия от телефона в кенефа, когато ти трябваше кола, за да пренесеш компютъра си, моят дом означаваше моят мултимедиен център. Преди мислех, че без дизайнерската уредба, Vega 3 Нитрона и дозината сиви играчки в апартамента ми не мога да живея, но се оказва, че сега даже се чувствам по-добре. Така или иначе, всичко е на лаптопа ми, дори снимките от лятото, така че нищо от изграденото не ми липсва. Хората около мен се стараят да се намерят закътало местенце и малко по малко, като устойчиви на студа ластовици, да свият с подръчни средства гнездо. Жестоко. Аз просто търся къде да прекарам нощта. Останалото